Не знам защо благодата своя на мене Бог е изявил, защо с любов изпратил е Христа. Мен грешник е освободил, но аз знам в кого съм повярвал и съм уверен, че Той е силен да пази, що съм му връчил до последния славен ден. Не знам как вярата спасителна Христос на мене подари. Не знам как в Словото му вярата изпълни с мир сърцето ми, но аз знам в кого съм повярвал и съм уверен, че Той е силен да пази, що съм му връчил до последния славен ден. Не знам как Духът Божий действува, изобличава грешника, открива в Словото Спасителя, създава вяра в Господа. Но аз знам в кого съм повярвал и съм уверен, че Той е силен да пази, що съм му връчил до последния славен ден. Не знам дали злини или добрини са скрити в бъдещето ми, дали път труден или златни дни ще имам докато се Той яви. Но аз знам в кого съм повярвал и съм уверен, че Той е силен да пази, що съм му връчил до последния славен ден. Но аз знам в кого съм повярвал и съм уверен, че Той е силен да пази, що съм му връчил до последния славен ден. Не знам кога ще срещна аз Христа, нощем или в блясък на деня, дали преди да дойде ще умра или ще ме грабне в облака. Но аз знам в кого съм повярвал и съм уверен, че Той е силен да пази, що съм